Банка ДСК. Доверието е взаимно. Постоянният страх от края на света съществува през цялата хилядолетна история на човека. И въпреки това, човечеството оцелява. Негативните сценарии са многобройни и някои от тях се основават на видения и мистични предсказания, свързани с дати и числа. Обикновено пророчествата не се сбъдват и се появяват нови тълкователи и производители на страх. Големият взрив. Може би това е допирната точка между религия и наука. Ако вземем някакво време, Т0, в това време, както казват, Бог е натиснал копчето и е казал да бъде светлина. Едно нещо съществува постоянно – времето. Само човешките същества го измерваме, създаваме календари, часовници, хронометри. Вечно нямаме време. Времето е пари. Времето е всичко. То определя ритъма на живота ни. Едва ли маите са предполагали, че техния календар ще надживее цивилизацията им и ще бъде използван за ново плашило. Ние сме склонни да си мислим, че пространството и времето са се родили едновременно, заедно с материята, която е вътре в това пространство. Така че въпросът, а какво е било преди това, не е коректен, просто защото не е имало време. Физиката е наука, която търси отговори за свойствата на времето, пространството и материята. Вселената има своето начало. Времето също. Но възможен ли е край? Апокалипсис? Край на всички времена? Съществуват ли реални факти? Какво ще бъде бъдещето? Не знаем. Вселената минава през различни режими на разширяване, на ускоряване, по-забавено разширение, по-бързо разширение. В момента се движи, се разширява с постоянно ускорение. Каква е причината за това разширение? Ние не знаем. Това е нещо от типа на антигравитация, да кажем, в някои от вариантите, които се обсъждат. Тогава какво знаем и какво не знаем? Това, което описва нашия стандартен модел, заедно с Хигс бозона, ако него го има, излиза, че е 4%. Останалите 96% ни се губят. Та ние знаем какво има 4% в Вселената и не знаем ни 96%. Опитваме се с този детектор да разбереме какво стои зад тези 96%. Европейската организация за ядрени изследвания ЦЕРН е най-голямата в света лаборатория по физика на елементарните частици. Нейното мото – ускоряване на науката, отдавна е добило световна известност. Офисите на организацията и експерименталният комплекс са разположени на границата между Франция и Швейцария, западно от Женева. Hello, welcome to CERN's Globe of Innovation. And CERN effectively started in 1949 when this Nobel Prize winner, the French-born Louis de Broglie, had the idea to build the laboratory which we now call CERN. This is one of my favorite pictures.
This is what CERN looked like in 1954. You can see the fashion of the day. ЦЕРН е основана на 29 септември 1954 година. Мисията на организацията е да обедини европейските учени и да разпредели между държавите участнички нарастващите разходи за експерименти в областта на физиката на високите енергии. По-настоящем броят на страните членки е 20, 19 от които са също и членки на Европейския съюз. Индия, Япония, Руската федерация, Съединените американски щати, Турция, Европейската комисия и ЮНЕСКО имат статут на наблюдатели. Съветът на ЦЕРН взе решение за превръщане на организацията от европейска в световна, в резултат на което до членство ще бъдат допуснати и страни извън Европа. В ЦЕРН постоянно работят приблизително 2800 човека. Временно работещите физици и инженери са около 10 000 от 580 университета и института от 85 националности. Те активно участват в международните експерименти на организацията. Основната функция на ЦЕРН е да осигури поддръжката на няколко ускорителя и апаратура, необходими за изследвания в областта на физиката на елементарните частици. Това, с което ние се занимаваме, се нарича физика на елементарните частици и тя се опитва да отговори на два въпроса. Единият е кои са фундаменталните съставящи на материята и вторият е как те взаимодействат помежду си, така че да образуват някакви по-сложни обекти. This is a historic moment, a very historic moment for CERN. It's when John Adams, the project leader of the proton synchrotron project, announced that the proton synchrotron had broken the world record for the highest energy accelerator. He's holding an empty bottle of vodka in his hand. This full bottle of vodka was sent from Dubna, our Russian sister laboratory, full, to be opened when the proton synchrotron broke the world record. He's holding the empty bottle with an oscilloscope photograph inside, showing that the proton synchrotron is working, has broken the record, and I believe he was going to send this empty bottle back to Dubna. This is another of CERN's Nobel Prize winners, Simon van der Meer. He made it possible for Carlo Rubbia and his colleagues to collide antiprotons with protons. This is an interesting picture. This is Tim Berners-Lee, or should I say Sir Tim Berners-Lee, the inventor of the World Wide Web. The World Wide Web was invented at CERN and given to the world for nothing. We continue the story and we start getting to the LHC era, and this is an interesting picture of the scene in 2008 when the LHC first switched on. LHC, големият адронен колайдер, е ускорител на снопове от елементарни частици от кръгов тип. Състои се от 9600 свръхпроводящи магнита, които поддържат движението на сноповете в паралелни трасета в свръхвакуумна среда. Така протоните се движат с почти светлинна скорост срещу положни посоки. LHC е по-студен от междупланетното пространство и в същото време е най-горещото място в Слънчевата система. Температурата, която се отделя при сблъсъците, е 100 000 пъти по-висока от тази в ядрото на Слънцето. Големият адронен колайдер е най-голямата машина, построявана до момента. Основната му задача е да симулира състоянието на материята и някои от събитията, възникнали в първата секунда след големия взрив. Тези събития се осъществяват в детекторите на основните му експерименти. Управлението на целия ускорителен комплекс се извършва от контролния център на ЦЕРН.
Welcome to the CERN Control Center. So I'll give you a brief overview of what's going on here. So we control the whole of the CERN Accelerator Complex from in here. Over in this corner we have the booster and the PS. So these guys are where they start out. They take the low energy protons out of the LINAC, increase the energy through the two accelerators, then they pass the beam over to this island here, which is the SPS. So this is a 7-kilometer ring, which is going to take the protons for the LHC from 26 GeV up to 450 GeV. This takes a few seconds, and then they send them across to this island, which is the LHC, which is where we control the LHC from. The LHC is the very, very strong magnets that are used to bend the beam around the 27-kilometer ring. And these are superconducting magnets. So very powerful superconducting magnets. They're very high field and they're cooled with superfluid helium at 1.9 K. So that whole complex around cooling about 150 tons of helium down to these very low temperatures, cooling the magnets and then using them to bend the beam around the ring is probably the big technological challenge of the LHC. How can they be accelerated? Okay, and these are special cavities, and what we do is we broadcast radio waves, 400 megahertz, into these cavities, if you like, and this produces an oscillating electric field along the direction of the beam. So this electric field is oscillating backwards and forwards at 400 megahertz. And if we get the passage of the beam right, and when it comes through the cavities, it sees the electric field pointing along the passage of the beam, and that's what gives the beam its kick in energy. The beam comes around 89 microseconds later and sees the same thing. So what we can do is gradually build up the energy of the beam using the RF cavities. So that's how we actually pump energy into the beam in very simple terms. Целта на четирите големи експеримента Atlas, CMS, LHCb и ALICE е чрез данните, получени от тях, да се попълнят липсващите знания в стандартния модел на физиката на елементарните частици. Частиците, които изграждат нашата Вселена. Изгледа, че този, който ни е правил, или природата, е много хитро устроена и доста икономично. Всичко около нас е направено от 6 кварка и 6 лептона. Значи не чак толкова много частици. Mass is what gives universe substance. It gives us substance. CMS is an experiment that studies proton-proton collisions at very high energies. In fact, the energies are so high that it recreates in the proton-proton collisions some of the collisions that would have been occurring in the early universe. In fact, some tens of trillions of a second after the Big Bang. So what we're trying to do is to recreate some of these collisions and try to study what the composition of nature was at that time and how it would evolve. So, for example, we're looking for particles that might have existed at the time. There are lots of particles we know about, and they existed at the time, but there could be others, like the Higgs boson. Хигс бозонът е елементарна частица, по-известна в медиите като Божествената частица. Предсказана е през 1964 година от шотландския физик Питър Хигс в теория за механизма на произхода на масата на елементарните частици. И носи неговото име – Хигс. The goals are pretty clear. We're going to higher energy to try to find heavier things. Energy can be converted into mass. And one of the things we're really trying to find now is the Higgs boson, which is, we believe, the particle that's associated with a field that is everywhere,
that gives other particles mass. So it gives, if you like, gives some substance to the things that there are in the universe. If we can find that, that's a major discovery. That'll be the biggest discovery in our field in a half century. Търсенето на Хигс бозона е, така да се каже, завършващата част на стандартния модел. Тоест, ние имаме някакви наблюдения за материята и света около нас и имаме модел, който описва поведението на тази материя. Ако го видим, всичко е окей с стандартния модел, но ние така си го знаем. По-интересното ще бъде, ако не го видим, защото тогава трябва да си сменим всичките представи за това как е устроен света. Затова горе-долу до лятото ще имаме статистика, която, ако всичко е наред, ще можем, ако го няма точно да кажем, че той не съществува, а ако го има да кажем, че го наблюдаваме с достатъчно висока сигурност. Let me say something about ALICE. Some of the physics that ALICE does, we also do. If you look at a nucleus, for example, inside a nucleus, inside an atom there are electrons and a nucleus. Inside the nucleus there are neutrons and protons. They are independent objects as such. Now, if we can collide nuclei at very high energies, we're again going back in time. So when the temperatures were so high that the neutrons and the protons inside nuclei could not exist as independent particles, and they would melt and create a soup, which we call a quark-gluon soup. So this is a state of matter that existed about a microsecond after the Big Bang. So ALICE and to a certain extent ATLAS and CMS are reproducing this soup, and we're trying to understand the properties of this soup now. There are other experiments that you mentioned, for example, there's an experiment, the LHCb, which is trying to understand the matter-antimatter asymmetry. We're dominated by matter, but in the early moments of the universe, early moments of the Big Bang, the conjecture is that equal amounts of matter and antimatter were created. So this experiment, LHCb, is trying to understand how that comes about. And they also have some particular capabilities to look for new physics. As well, but in indirect manner than compared to ATLAS and CMS. So they form a complementary set. So the two experiments like ATLAS and CMS have different compositions. They use different types of instruments. So if we see something in CMS and see the same thing in ATLAS, then we know that is truly there. Whereas if you see it in one and not in the other, then you have to ask questions, who's right, and is there a feature in the experiment which has caused that? And so that's how the scientific method works. You have a discovery and you must have a confirmation. So the overall package is actually quite a strong one for LHC. Анализът на данните и науката, която се съдържа в тях, определят пътя на новата физика. Физиката на 21 век за следващите години. Технологиите и разбирането за света неминуемо оказват влияние върху живота ни по пряк или косвен начин. Днес никой не задава въпроса каква е ползата от откриването на електрона, частицата открита преди около 115 години. Но без електричеството и електрониката съвременният ни живот би бил немислим. If the apocalypse comes, it's not going to be the LHC's fault. Може би това, което ни е проблем в действителност, е следното: какво правим след 4 милиарда години, като ни угасне Слънцето. Какво ще стане 2012, ще видим. Живи, здрави, никой не знае.
you're worried about whether the experiment which is just behind me, Atlas here, might create a black hole which would start to swallow the globe, the tram behind us, my office, the CERN restaurant, and the rest of the world. The answer to that is no. It's nothing like a nuclear power plant or anything like this. We don't have residual radiation or contaminations and things like this that are of any real significance. We have a very strong radiation protection group who are monitoring the radiation levels around the ring, declaring restricted, controlled access where required. It's all very well controlled, and you know, in the last 50 odd years I don't think we've had a serious incident of radiation to an individual. If you think about it, nature's a better particle accelerator than the LHC. It's been bombarding the Earth with a lot higher energy particles than we create in the LHC for billions of years now without incident. We're certainly not bad for the environment. We might even be good. And a lot of the things we do here actually helps understand technologies. At CERN, there are many things they're doing to help improve many areas, in medicine and in some cases the environment, trying to understand the environment as well. So yeah, we're safe. От глобуса на иновациите пътуваме към СЕСИ, диаметрално разположен на окръжността, която образува LHC на френска територия. От предварителната информация знаехме, че CMS се намира на 100 метра под повърхността. Никой от нашия екип не беше слизал до такава дълбочина. Повечето от въпросите, които всеки би си задал, са свързани с това как машина, тежаща 12 500 тона, с размери 21 на 15 метра диаметър, е спусната в шахтата под земята. Мислите ни са насочени към това какви изненади ни очакват и какво е българското участие в този грандиозен проект. От тук се контролира цялата работа на детектора и той се управлява. На вратата веднага може да видите тук на екрана, това са хората, които в момента са на смяна. И един от тях е българин, това е доцент Пламен Яйджиев от Института за ядрени изследвания и ядрена енергетика. Има две части в тази зала. Най-напред ще тръгнем там, където е централното управление на детектора. И в CMS ние имаме няколко основни, 6 основни поддетекторни системи. Там са хората, които отговарят за тези системи. Ако има някакъв проблем, шифтовете, хората, които са на шифт тук, се обръщат към тях, викат ги. В този ъгъл след това следва мионната система CSC, DT и RPC. И тук виждате, в момента на смяна има български екип. Това е едно от нещата, в които ние имаме сериозен принос. Контрола на тази част от детектора се извършва ето от тези няколко монитора, с няколко компютъра, свързани долу с подземието. И така, когато работи LHC, непрекъснато трябва да се контролират всички тези камери, в създаване на които България е участвала. Тук броя на камерите е около 700. Разбира се, човек, който е дежурен тук, не е необходимо да наблюдава с очите си всеки параметър. Има комбинирани критерии, които показват дали всичко работи нормално. Ето сега, както всичко е зелено, има цветен код на цялата система. Това показва, че системата е включена, камерите са под високо напрежение, около 9,5 кВт и всичко работи нормално. Това тук е една от шахтите за подземната каверна. Съществуват две. Това е по-малката, сервизната шахта. Дъното там, където се намира детектора, е на 100 метра под земята. 20 на метра по-нататък е голямата шахта, през която самия детектор е спускан под земята. CMS е сложен, комплексен инструмент за регистриране на елементарни частици.
Състои се от няколко поддетекторни системи. Българските екипи взимат участие в сглобяването и тестването на електромагнитния калориметър, съставен от 70 000 оловно-волфрамови кристала и електроника. Българи участват и в производството на абсорбера за адронния калориметър. Особеното на този калориметър адронен, че половината от него абсорбер е произведен в България. 700 тона от месингови плочи, произведени в завода за цветни метали в гара Искър. Това донесе на страната около 5 милиона долара годините 96-97. В лабораторията на Института за ядрени изследвания и ядрена енергетика на Българската академия на науките са произведени 1/4 от най-бързо действащите камери. Камерите са съпротивителни плоскости RPC. Екип от български техници извършва и окабеляването на детектора CMS. Прокарани са 47 000 км кабели в цялата установка, в изграждането на блоковете на високоволтовото захранване и в първичната електроника. Това е тригърната система на детектора. RPC или камерите със съпротивителна плоскост, основното им предназначение е да дават тригър на целия детектор CMS. Кога дадено събитие е значимо и кога останалите поддетектори на системата да събират данни и да правят така наречената дигитална снимка на събитията, които се случват при взаимодействие на протони вътре в центъра на тръбата, на ускорителя. Това е сърцето, това е логиката тук на нашите камери. Начинът, по който работят и по който използваме информацията е кодиран именно в тези модули. Няма по-бърз детектор от тези две камери. Тяхната бързина е 2 наносекунди. За 2 наносекунди тя дава сигнал и отговор дали през нея е преминала частица. 25% от тригерните камери са произведени в България. Всички тези шкафове, които виждате тук, с всички тези червени кабели и червени модули, това са високоволтовите модули, които захранват до 10 кВт. Камерите са съпротивителна плоскост, които се намират вътре в детектора. Всяко едно кабелче такова, което виждате, е една камера. Това, което виждате тук, червеното ни е захранването. Посредством тези модули тук захранваме... Много са кабелите, трябва да знаеш всяко кабелче откъде тръгва и къде стига. Евентуално, ако има проблем по дадена част от детектора, трябва да знаеш тук къде да я намериш. Добре дошли от другата страна на тунела. Това е детектора CMS. CMS е единствения, който се сглобява като лего, като играчка. И това му дава възможността всяка негова част, която е готова, да се спуска самостоятелно долу през тази шахта с един огромен кран. И вече долу на повърхността отново се сглобява самия детектор. Най-голямото парче на този детектор е централният пръстен заедно с магнита, който тежи над 2000 тона. И диаметъра на тази шахта е само с 20 см по-голям, отколкото е размера на това централно парче. Така че когато го спускахме тук, през нея от двете страни имаше ето по толкова разстояние и това нещо трябваше да се спази така, че да не се заклати, да не се удари в някоя страна и да не се унищожи детектора. Това беше една доста дълга операция, която трая от порядъка на почти един ден цял. Но успяхме да го спуснем без проблеми и това беше една от най-критичните точки в сглобяването на CMS. At the time there were two, I think it was the Institute for Nuclear Research and Nuclear Energy and the University of Sofia, led by Professors Genchev and Litov respectively. And they were the early members of CMS and they actually carried out the design work and the prototyping work of some of the instruments inside CMS, some of the big instruments, and also involved the Bulgarian industry in the manufacture of these instruments.
And later on, the Central Laboratory of Mechatronics and Instrumentation joined with the academician Zakharev, which then helped us in some of the electronics. Една от съществените ни отговорности на този детектор е поддръжката на работата на тези камери. Вие видяхте различните системи, тя никак не е проста. В края на края ще си говорим някъде за над 100 000 канала информация, която тече от тях и трябва там всеки един канал да бъде контролиран във всеки един миг. Вие видяхте горе има екип български, който беше днеска на смяна. Антон, виждате, който пък въобще е централна фигура в поддръжката на тази система, която аз не знам какво ще стане, ако него го няма тук. Макар че колаборацията, която отговаря за RPC системата е над 100 човека, това са 18 института от цял свят, включително от Америка, Европа и Азия. Както виждате, системата работи. А това е най-важното. Щом работи, значи сигурно и ние горе-долу сме си свършили нашата работа както трябва. In the application of LHC technology, the first thing, for example, superconducting magnets. Anyone who's ever had an MRI scan is a superconducting magnet, so that's the technology has come from accelerators in the first place. We also have many other types of applications of technology. For example, most people don't know it, but the World Wide Web was actually invented at CERN. And it was invented at CERN because we needed a way to distribute the data from the experiments. I talked about Tim Berners-Lee and the invention of the World Wide Web. Well, here we have the first ever web server. It's quite remarkable to think that the web started on this machine in 1989, at Christmas in 1989. So we have a lot of computing inventions, if you want. The most recent one has been the so-called grid, which is, if you like, an upgrade of the World Wide Web, where you not only have data transfer, but also the computing power of the grid at your disposal for analysis of the data. През 2002 за нуждите на ЦЕРН се разработва проекта LCG Grid, който представлява световна мрежова инфраструктура, обединяваща повече от 170 изчислителни центъра в 36 страни. Неговата задача е да анализира, разпространява и съхранява данните от експериментите, които годишно са около 25 милиона гигабайта или 25 петабайта. Първичната информация от детекторите е около 1 петабайт в секунда. Но тя се филтрира от първичната електроника и към компютърния център на ЦЕРН достигат около 0,6 гигабайта в секунда полезна информация. Именно тук се търси новото и ценното за науката. Структурата на мрежата е разпределена на 3 основни нива. Първото ниво е изчислителният център на ЦЕРН, в който се използват хиляди конвенционални компютри с 4-ядрени процесори. Неговият капацитет позволява обработка на 20% от постъпилата информация. Второто ниво на мрежата са 11 големи компютърни центрове в Европа, Америка и Азия, които поемат останалите 30%, а третото ниво е съставено от над 140 университетски и научни центрове и те обслужват останалите 50%. Компютърните центрове на тези нива са свързани чрез оптична мрежа за трансфер на данни. Те се обработват чрез заявки към центрове със свободен капацитет в момента на подаване, в която и да е точка по света. Данните се съхраняват основно на дискове и магнитни ленти, касети с баркод. При получаване на заявка, роботизирана глава прочита баркода на касетата и доставя търсената информация. Detectors are being used, of course, at CERN for looking at the Higgs boson and other particles, but the same detection technologies can be used to make better imaging devices for early diagnosis and much more precise treatment. You can use particle beams for
treatment of cancer, cancer therapy. The same technologies can be used for monitoring what happens when you hit a tumor with a beam. В ЦЕРН, освен фундаментални научни изследвания, също се извършват приложни такива, които се отразяват на ежедневния живот на хората. Например, детекторите, които ние използваме в този експеримент, могат да се използват в медицината. Като ние участваме в момента в проект, в който се опитваме да замениме традиционно използваните в позитронно-емисионния томограф сцинтилационни детектори с камери с съпротивителна плоскост. Какво е предимството да използваме тези нови наши прототипи, които са тъй наречените камери с съпротивителна плоскост? Голямото предимство е, че те са много бързодействащи и по този начин ние много по-бързо ще може да изследваме тази концентрация, което от своя страна ще доведе до много по-малки дози за пациента, т.е. евентуалните увреждания от това изследване ще се минимизират, близо 20 пъти по-малки дози могат да се постигнат. Това е основното преимущество на тези детектори. I think the science that we're doing here is very fundamental. It's important. Mankind has always been asking these questions. Where do we come from? What are we made of? And where are we going? And in order to answer these questions, it's very important to remember that CERN develops very interesting technology that it makes available to the world. Today is also a special day because we hear two presentations from the two experiments, Atlas and CMS, on their update on a search for a certain particle. Conclude by saying that we have observed a new boson with a mass of 125.3 plus or minus 0.6 GeV at 4.9 standard deviations. My congratulations to everybody involved in this tremendous achievement. For me, it's... Това, което ние обявихме на 4 юли е, че наблюдаваме нова частица, която се разпада на 2 фотона или 4 електрона. Тази частица е с маса 126 GeV и аз тук съм абсолютно точен. От тук нататък, по своите свойства, с точността, с която ние сме ги измерили, тази частица много прилича на това, което се предсказва за свойствата на Хигс бозона в рамките на стандартния модел. Само, че ние в момента не можем да кажем еднозначно, да, ние открихме Хигса. Трябва още да поработим, трябва ни просто повече от тези частици, по-голяма статистика, за да можем да изследваме и измерим техните свойства и еднозначно да определим какво наблюдаваме. Причината за това е, че действително снимаме много модели, които са разширения на стандартния модел, които предсказват съществуване на такива частици, които са много близко по свойства до тази на Хигс бозона в стандартния модел, но се отличават слабо. Примерно, грубо казвам, първи братовчеди на Хигс бозона. Това, което ни предстои сега е да определим точно какво наблюдаваме. Ако това е Хигс бозона, който се предсказва в рамките на стандартния модел, той не ни дава ново знание. Ако това обаче е слабо, някакси се отличава от свойствата на Хигс бозона в стандартния модел, това е първа стъпка и това е вече ново знание, повдигане на завесата към неизвестното, което ние се опитваме да разберем за структурата и свойствата на Вселената. Източника на страхове е нашето незнание, а не нашето знание. Така че с процеса на увеличаване на знанието ни общо взето ние намаляваме страховете си. Или поне един вид сорт страхове отпадат, появяват се пък други за сметка на това, тъй като остава огромно количество незнание.
Но връзката между знание и незнание и страх е точно тази. Страха и незнанието са корелирани силно едно с друго. Намалявайки незнанието, намаляваме страховете. Банка ДСК. Доверието е взаимно.